Трети опит предстои днес в 10 часа за избор на председател на Столичният общински съвет. След като първите два се провалиха, какво ще стане и ако този път такъв не бъде избран? Означава ли това нови избори за местен парламент? Защо не може да се постигне съгласие около кандидата на ППДБ Спаси София Борис Бонев? Как ще гласува днес групата на БСП? Очакваме отговорите от Ваня Григорова, общински съветник от БСП. Здравейте! Здравейте! Как ще гласувате днес? Има ли промяна в позицията ви и ще бъде ли избран председател? Дали ще бъде избран, не мога да гадая. По-скоро смятам, че няма да бъде избран, тъй като ние продължаваме ние имаме наша кандидатура. Най-вероятно Възраждане и ИТН също ще имат тяхна кандидатура. ППДБСС също, най-вероятно господин Бонев. Повтаря се за трети път това, което се случи и в самото начало, защото според мен очевидно възможностите, така, дипломатическите умения на тези, които имат най-много общински съветници, са, меко казано, немощни. Едва на втория път... Втори път. На втория път инициираха среща. Първата среща, т.е. първата покана, поне към нас, беше изпратена до централата на БСП. Абсолютно неадекватен ход, при положение, че ние сме представители на коалиция. Ако ви изпратят на вас покана, трябва ли да очакват ние да дойдем? Очевидно не. Втория път, в който разговаряхме... Не проявявате ли излишна дребнавост в случая? Дребнавост ли е, когато аз не съм част от тази партия, се очаква аз да гласувам за това, което те предлагат? Как да стане? Аз не съм част от тази партия. Но така или иначе, ви отидохте на разговорите с Борис. Отидохме, когато поканата беше изпратена към нас. И когато беше изпратена към нас, ние обсъждахме приоритети. Въпроса за председателя на Столичния общински съвет въобще не беше поставен. Наистина ли? Да, ние го казахме веднага след това на брифинг. Този въпрос не беше изговарян, не беше поставен изобщо от другата страна. В този смисъл, ако не се стигне до избор на председател и днес, то това не е проблем на малцинствата, а на мнозинството. Корнелия Нинова вчера каза, онзи ден всъщност каза, че има няколко варианта. Най-възрастният общински съветник, тя го определи като принципен вариант да поеме управлението. Имаше безпринципен вариант в нейните точки да се договарят с глобки в момента и радикален вариант – нови избори. Това ли са трите варианта? Но аз не виждам вариант за нови избори, поне това не предполага това изборното законодателство. Дали може да е най-възрастния? Трябва да кажа, че аз и към момента виждам проблем с председателстването на госпожа Грети Стефанова. В този смисъл, ако това трябва да го, по този начин трябва да работим следващите 4 години, по-добре да нямаме председател на СОС. Но да твърдим, че това е принципен вариант, това е следващия път да кажем, човека с кафявите очи да бъде, човека с сините очи или най-младия, това са признаци, които не сочат наличието на добри управленски методи, подходи. Не е вариант да се отпуши работата на Столичния общински съвет? Не смятам, че това е вариант. А какъв вариантът е наистина да седнем всички представители на отделните групи общински съветници. Всички групи си имат ръководства, да седнат, да изговорят различните варианти, да се разберат първо по приоритети. Защото не е важно коя е личността. В крайна сметка важно е къде има припокриване на приоритетите на отделните групи общински съветници, защото в противен случай ще изберем една личност и на всяко гласуване ще има блокиране. Нали? Това е нещото, което трябва да се опитаме да избегнем. А вие с коя политическа сила имате най-много припокриване на приоритетите, така че неговият, например, кандидат да подкрепите? Много трудно можем да кажем, че имаме припокриване с коя да е група общински съветници, защото нашата политическа визия беше генерално различна. И мога да дам примери отново, разбира се, връщането на комуналните услуги в общински ръце. Изненадващо за нас на срещата, която ви казах, че не коментирахме изобщо, председател на СОС, се оказа, че ППДБСС също искат да се върнат комуналните услуги в общински ръце. Ето, при покриване на идеите. Но не сега. Тате ще ти купи колело, ама друг път. Ама ето, че има една точка, по която си приличате. Ама друг път, разбирате ли? Те могат да ни кажат, че следващите 10 години ще ги върнат в общински ръце. А ние видяхме дори през това мини-бедствие, през което мина столицата, как
точно този модел, който се прилага в момента, е причината всъщност да не можем да се справим с заледяванията, с падналите клони и дървета, защото ние имаме няколко фирми за почистване, едната общинска. Само общинската фирма няма наложени санкции, няма забележки по нейната работа. Може да се е справила добре. Да, тя се е справила наистина добре. Именно за това казвам, че моделът е връщане в общински ръце. И същевременно какво виждаме от Спаси София? Хулят точно Софекострой, общинската фирма. Поименно. Единствената, която няма наложени санкции. Ето това двойствено лицемерно поведение трябва да избегнем по някакъв начин в следващите 4 години управление. До кога защото, ще карате без председател? Нека да поставим, наистина е изключително важно, защото ако не се разберем по тези точки, няма как да се разберем кой е председател на СОС. Имаме една общинска фирма, която се е справила най-добре, и те я хулят в момента, вместо да търсят начин да подсилят капацитета й, за да може при следващия паднал сняг ние да разчитаме на почистване. Договора на тази фирма изтича в края на декември. И няма постъпки договора и да се удължи. Да разбирам ли, че това ще поставите като условие за подкрепа? Това, което сме изписали в нашата платформа, това, което защитавах през цялата предизборна кампания, това е условие, за да може да постигнем някакво разбирателство, следващия мандат, да постигнем някакво по-добро развитие. Защото, ако продължаваме да управляваме през частни фирми ключови услуги в столицата, това е начина за източване на средствата от столичния бюджет. От една страна, ние имаме ограничен бюджет, който трябва да ползваме за над 1,5 милиона граждани. От друга страна, кметът не води преговори с Министерство на финансите за повече средства, а преди малко тук беше господин Братоев, с когото, когато се разминавахме, нали, се разбрахме, че с синдикатите имат среща в петък, моите колеги, за повече средства за заплати, и той казва, няма пари. Няма пари, защото кмета не е отишъл при министъра на финансите да иска повече средства, а тези повече средства се дължат по европейски регламент, забележете. Да, но нещата циклят и Столичният общински съвет не може да работи. Няма комисии, трябва бюджет да приемате. Какво ще... Ще говорим по конкретните теми, както го правим сега в момента с вас. И вече не изключвате в един момент да дадете подкрепа за Борис Борисов. Ако се разберем по ключови теми... Или на кандидат на ГЕРБ. Но вижте... Не можем да се съгласим с това. Да, и ние искаме да се върнат комуналните услуги, но те първо трябва да градим капацитет. Разбрах, за комуналните услуги това поставяте на условие. Не само това. Защото, какво чухме в предизборната кампания? Те имат страхотен екип, те имат невероятни менеджерски умения, а се оказва, че сега трябва да градат капацитет. Нали, разговорът трябва да бъде честен, те трябва да заемат принципни позиции, за да може да има някакво разбиране, а не да се опитат да ни прилъжат. Просто сега да подкрепим техния човек, не за друго, защото те са си договорили тяхната сглобка преди няколко месеца. А друг освен Борис Бонев, бихте ли подкрепили? Въпрос е в приоритетите, не в личността. Вече втори път го казвам в рамките на този няма разговор. Няма значение, може и на ГЕРБ да е. Важното е да се вършат... Корнелия Нинова ви посъветва да не подкрепяте кандидат на ГЕРБ. Нека да не коментираме Корнелия Нинова, тя е извън мен. Аз тя само наистина го казвам. Не... Да, тя може да предлага всичко, може да дава съвети, всеки може да дава съвети, но в крайна сметка нашата група е група на коалиция. Ние се борихме през този един месец, за съжаление само един месец, защото госпожа Нинова направи всичко възможно, така че да нямаме повече време да говорим с избирателите, така че след като ние сме поели тази тежест, ние сме тези, които ще решим как ще продължим и след това. Тоест, днес няма да има избран председател и нещата зациклят. Предполагам. Зацикли ли се, защото отказахме дебати в предизборната кампания, бягаме от разговори по теми, по приоритети, крием се зад охрани и пиари, няма как да има разговор и няма как да очакват, че ние, останалите групи в Общинския съвет, ще изпълним втората част от тяхната договорка. Едната беше, кмет ще бъде Терзиев, защото ще даде няколко милиона за кампания, а другата част от договорката е Бонев да стане председател на СОС. Ами няма как такива безпринципни сглобки, които са базирани на финансови разбирателство помежду им, да бъдат гарантирани от нас, нали? Да не го очакват.
така и към големия бюджет, който също зацикля. И какво ще става там според вас? Президентът заплаши да се наложи вето. Две комисии не са приели бюджета и са го отхвърлили. И на НЗОК бюджета и на НЗОК също. Толкова ли е зле? Няколко проблемни момента има там, поради които президента каза, че ще наложи вето. Там има същата непрозрачност. В становище на Министерство на земеделието се казва, че огромна част от Държавния поземлен фонд ще бъде продаден, а министъра на финансите твърди, че такова нещо няма. Очевидно е, че Министерство на земеделието няма как да си измисли това, което е написало в становището. В този смисъл, нормално е да има такава съпротива. Аз също не смятам, че е редно да се продава една пета от земята, която притежава държавата. Но за мен основният проблем е този, който продължава всички бюджети до момента. А именно, акцентът не е върху хората. Няма... Как толкова социален ляв бюджет казват, че да е много пари за социални плащания, 400 милиона повече, 1 милиард повече за здравеопазване? Това го казват десните икономисти, които винаги поставят на първо място консолидацията на ниския дефицит. Само че за този дефицит, за тези ексели и баланси стоят хора. И ето, давам ви конкретен пример, който засяга и общините. Когато говорим за градски транспорт и не само в столицата, има един европейски регламент, по който държавата трябва да субсидира градския транспорт, защото той има социална функция. Не само да покрива разходите, но и да гарантира 5% печалба. Това нещо не се прави от години. Само благодарение на това, че ние преди година и половина протестирахме и затворихме София, се увеличи драстично размера на субсидията, само че недостатъчно. И какво се случва в момента? Само едно от дружествата в Столична община генерира между 24 и 30 милиона загуба, благодарение на това, че не се финансира достатъчно от държавния бюджет. И имаме структури като Агенция по заетостта, например, в които средната работна заплата сега, 23-та, е по-ниска, отколкото е била през 22-та. Повдигнахме тази тема също вчера. Това са такива парадокси, които няма как да се случат при такъв социален и ляв бюджет, за какъвто се тогава твърди, че имаме. Тогава къде отиват тези пари повече? Ами тези които пари... Които се дават така или иначе по пера? Вижте, имаш един много ключов въпрос, който някак не се изговори вчера. Министъра на електронното управление твърди, че е заплашван от лидера на една от основните партии, а именно Кирил Петков. Поради което на министъра на същото това правителство му беше дадена охрана. И вчера в комисия беше, в Народното събрание, беше блокирано предложение за създаване на временна анкетна комисия, която да установи има ли такова нещо или не. Защо е натискан министъра според него, за да може той да не пусне обществена поръчка за 640 милиона, а те да бъдат пренасочени към фирми близки на партиите, които управляват в момента. Ето там отиват парите. През такъв натиск, който да осигури едни милиони за наши фирми, защото ние трябва да си върнем инвестицията, която сме направили в изборите, национални и местни. Като казахте, избори, утре е заседанието по вашата жалба. Какво очаквате? Не знам, съдията ще каже какво в крайна сметка ще се случи, но лично аз очаквам да видя дали има наистина, дали е премината процедурата по сертифициране на машините от Института по метрология и стандартизация, защото това е другия сигнал, който получихме, че те са получили само неокончателния вариант на софтуер, но не и окончателния, т.е. машините не са преминали сертифицирането, което би трябвало да са. Но и тогава? Не знам какво се случва тогава. Съдията трябва да каже какво ще бъде неговото решение, но трябва да каже, че на предходното заседание бяха признати за основателни голяма част от нашите искания. Има множество проблеми в избирателния процес и трябва да кажем, че управляващите, тези, които след това влязоха в Столична община, техният кандидат беше внесен на ръце на кметския пост, са тези, които организираха изборите. А е очевидно, че в изборния процес имаше множество проблеми.
И съдът трябва да се произнесе. Трябва да се произнесе. Благодаря ви. Надявам се. Ваня Григорова, ние продължаваме. Мерси.